Още последната проверка на Берой преди старта на шампионата, по-скоро подновяването. Син Томаш, доволен ли сте мнението ви за този матч? Мисля, че започнах много добре. През първото по време до 18-та минута съм наистина много доволен. За първ път мога да го кажа. Но след това загубихме така търпение. Искаме по най-бързи начин да вкараме гол. Това предразполага за грешки, които водят до контратаки срещу нас. Знаете ние как играем. Но като цяло нещо, което ме притеснява, е това, което се случи с Лиони. Надявам се да се размине. По-генерална оценка за цялостната подготовка, тъй като подновяването на шампионата буквално е след няколко дни. Готов ли е Берое? Това е главният въпрос. На 17-ти ще ви отговоря. Работим за това нещо, естествено. Генерална оценка, мога кажа, мисля, че сме надградили във всяко ново отношение, в сравнение с миналата година зимата. Но има и други фактори, като психологически, като мотивация, които са много важни. Надявам се да направим всичко, както искаме, за първия матч отбора да изглежда още по-добре. Какво знаете за септември? Двама играчи излязоха от там основни. Това до някъде може би и ви радва, но пък смятате ли, че Беро може лесно да стигне до три точки? Ако Беро е това, което аз знам, че може да бъде, мисля, че във всеки един матч може да постигне трети точки, но няма да е лесно. Срещу всеки един противник, виждате днеска, отбора на гълво, подредени добре, искам да ги поздравя и те израстват и изграждат стил и начин на игра, което е показателно, че се работи. За септември наблюдавал съм. Три контроли на живо в Турция, отбор, с който няма никак да не е лесно. Но то няма отбор, който да не е лесно. На какъв процент е Беро на този етап, според вашите виждания, от това, което ви искате да видите, разбира се? Зависи при мен колко са процентите. И от 100%? От 100%. Побеждаваме всеки мач, ще бъде на 100%. Вижте, виждаме, че имаме, въпреки че днес създадохме доста ситуации, пак не успяхме да отблежим, но се радвам, че създаваме. Надявам се в шампионата да отбелязваме. Селекцията приключи ли? Селекцията дали е приключила? Ако ви кажа да, ще ви излъжа, ако ви кажа не, ще ви излъжа. Вие го разбирайте. Съжалявате ли за напускането на Мартин Райнов? Моля? Съжалявате ли за напускането на Мартин Райнов? Тъй като изкара цялата подготовка на практика с Берое и преди към... Искам футболисти, които искат да играят в Берое. Това. Този ред на мисли може ли да видим още напускащи Берое? Този ред на мисли последните 48 часа са турбулентни в българския футбол. Знам къде биете. Мисля, че всеки един футболист, който е тук, има договор, доволен е, радва се, иска да се подобря и иска да помогне за развитието на Берое. А вие знаете ли за някакъв конкретен интерес от някои от турбулентните точки в момента към играча на Беро? Към много играча на Беро има интерес. Което е показателно. Виждате, за последната година и половина доста футболисти има интерес. С някои се разделихме, привлякохме, но едно е интерес, друго е реална оферта. Готови ли сте да реагирате, защото работите с много малка група и към момента и може би и в първи официален матч ще се наложи да използвате юноши да попълните групата? Юношите също са част от Берое. Да, това е така. Така преценихме с ръководството. Аз говорих на тая тема, но мисля, че на този етап на нас не трябва футболисти, които са аклиматизирани, които са готови за това, което имам като изискване, защото иначе ще трябва един период на адаптация. Виждате и Мешка е съвсем различен. Алфредо е съвсем различен, хора, които вече знаят изискванията, знаят по какъв начин се работи и са адаптирани, са готови за този стил и начин на игра. Още нови? Ще има ли? Преди малко отговорих. А доволен ли сте от ширината на състава? И преди малко отговорих на този въпрос. Преценихме. Да, хубаво е, ако има повече така конкурентна способност, но те няма да бъдат реална в момента. Те ще бъдат след 6 месеца. Нови футболисти, които имахме възможност, видяхме и сме доволни като футболни качества, но целта е да се опитам да наскочим. За темата Охене да питаме ли? Имаше спекулации, затова питам. Мога да отговоря, но ще се въздържа. Добре.
на какво стига. Как е върви възстановяването на Владимир Гаджев и Борислав Цолев влезе няколко минути днес да поиграе. И при Вади и при Боби нещата се развиват добре. Не искам да избързваме, защото всеки ден е важен и когато всички футболисти и Гошо Ангелов и Вандерсон се възстановят, тогава няма да ми задавате въпроси за дълбочината на състава, защото да, сега рискуваме, но предпочитам да имаме по-малка бройка да работим, но хора, които са активни, хора, които всеки един момент, когато са здрави, могат да помогнат и наистина може да имаме един добър състав. И може и последен въпрос, ако и колегите нямат, но как виждате, и вие самия казахте, турбулентността в някои от отборите, които се намират по-напред в роя, другите пък може би конкурентите по-стабилно изглежда за момента. Как виждате борбата за челните места и за, дори за първата шестица? Ще бъде интересно. Ще бъде интересно. А Берой в тая компания, къде го виждате реално? Ами аз ако кажа къде го виждам, утре ще почнат да излязат нови неща в пресата, така че аз го виждам там, където искам да бъде. Аз ще питам и за Бербатов. Темата Бербатов, какво ще отговорите, не знам. Питайте. Има ли шанс Димитър Бербатов да играе в Берой? За пролетния дял от шампионата. Винаги има шанс за всичко. Въпросът обаче дали реално може да се случи. Така че отговарям по този начин. Вие ме разбирайте. Окей, благодаря. Всичко.